Има или няма подлез между КОС и бившият завод Димитър Димов и каква е ползата от него за ямболци? Този зрителски въпрос отведе екипа ни на въпросното съоръжение. Гледка нелицеприятна. Подлез пълен с над метър и половина вода, напълно неизползваем за хора и автомобили. Единственият вариант за преминаване е с лодка, а желаещи да преминат на срещният бряг не липсваха. Отивам си в града, нека да минат през по линията. А как ще минете? Минава и виж пълно вода. Аз мисля, че няма вода. Жителите на града избрали да ползват краткия маршрут, за да прекусят града и поканили екипа ни, задават въпроси към общинското ръководство на отговорната община. Нямаше към друг кой да се обърна. Може би вие сте най-правилната институция. И както виждате, ужасно е просто. Какво всъщност виждаме? Какво са натъквам? Може би са полза за язовир, са заребявали, аз не мога да разбера. Имат часта вода, която идва, може би от години е това. И предимно трактори преминават от тук, защото с кола просто е невъзможно. Каква е дълбочината? Може би метър и половина и нагоре. Сигнализирали ли сте ръководството на община? Не. Предполагам, че те го знаят този проблем, както виждаме не е обърнато никакво внимание на това. А този мост за какво се е използвал преди години, преди да се стигне до това му състояние? Коли, пътници, всичко може да се превозва тук. Това е едно съоръжение, което вече е забравено, да. Според мен може да се оправя, но отгоре трябва да кажат. Остава месното. Не знам изобщо за какво са тези избори, защо ги избираме, съветници и така нататък. Особено кмета вече е на трети мандат и само един център има. А вярвате ли, че въобще общинското ръководство е стигнало до тук? Твърдо не. Кой е отговорен за това състояние на подлеза? Каква е водата, която се стича? Защо до този момент никой от общинското ръководство не е реагирал? Въпросите остават и чакат отговорите, а и адекватната реакция на община Ямбол.